Откъде дойдохте бе, патенци ви? Сладки? Другия път ще ви донеса ядене. Да, хляб ще ви донеса. Другия път. Окей. Ето ме мен. Много съм щастлив. Много съм работен. Единственото място, където се разхождам босо в Леон. Край реката. Ме е много хубаво. Добре, следващия път ще ви донеса ядене. Сладките ми препаратци. Окей. Това е среща старата част. И смесена всъщност с малко нови постройки. И патъците в сладките. Добре, чао. До следващия път. Ще ви донеса нещо. Хлябче. Супер време се днеска на 29. Точно така 29, 6 месец. 2014 лет.